Ти да не откачи. А ти преследваш ли ме? Чакай. Щом си отвори устата, дори Хави ще забележи, че е престъпник. Едо е приятел на семейството. Независимо дали ти харесва. Ще се радвам, ако не кажеш на никого откъде идвам. Майка ми вече ме предупреди. Искам да започна всичко на чисто. Аз да ме виждат с теб, възможно най-малко. Не ми пука, че е дошъл някакъв нов. Но това е... Един семейен приятел. Откъде се познавате? Ами... Син е на една приятелка на майка ми. Спри, престани да ме дразниш. Би трябвало да си доволен. Вече си жена. Престани. Остави го на мира. Но на него му харесва. Част от групата е. Нали, Хави? Бих ли те на баскетбол? Пусни ме. Победих ли те или не? Да. Уговорката беше да оставите Хави, нали? Да. Какво правиш? Пусни го. Моля те. Извини му се. И двамата сте загубеняци. Пусни го, така го боли. Извини му се. Извини му се. Пусни го. Или майка ми ще те върне в изправителния дом. Едо е бедняк. Майка ми го приюти вкъщи. През целия си живот е крал коли и е обирал бензиностанции. Нали, Едо? Кажи на всички, хайде. Няма да се очуди, ако в момента носи нож в себе си. Кажи. Лола Марсели. Хавиер Албала. Раул Пеня. Амая Саламанка. Мария Кастро. Марио Касас. Ароа Химено. Йон Гонсалес. Гиермо Бариентос. Йосеп Линуеса. Вирхиния Родригес и Антонио Ортелано. СМС. Домашно порно. Елена Перес те търси. Явно мъжът ти не казва нищо. Нито на теб, нито на мен. Това не е хубаво. Помоли ме да не обръщам внимание на жена му, защото е луда. Истината е, че жената не е много добре. Не, накрая лудата ще съм аз. Винаги се забърквам в каши. Сега Едуардо е вкъщи. Тази жена ми натресе случай, за който не знам нищо. Дори и Давид започна да се сърди. Прекалено си добра. Да, трябва да се занимавам само с децата и да забравя за другите случаи. Да, така ще си спестиш проблеми с Гонсало. Да, но е много странно, че Хайме е готов да изгние в затвора. Не знам. Здравейте. Как върви случая на Хименес? За сега добре. Чудесно. Един момент. Елена е. Пусни ме, глупако. Пусни го. Някой да направи нещо, ще го убие. Пако! Току-що си подписа смъртната присъда. Пусни го. Пусни го. Пусни го или се връщаш в изправителния дом. Трябва да ме измъкнеш от тук. Не се тревожи, Хайме, имаш думата ми. Не вярвам на думите ти. Или ме измъкваш, или започвам да пея. Постъпи умно, като не каза нищо на Кристина. Не съм предател. Но затворът може и да ме промени. Момент, Хайме. Ти удържа на думата си и аз ще изпълня своята. Надявам се. До после. Още нещо. Кажи на жена ти да спре да ми досажда. Това е престъпникът. Виж ти. Едо! Благодаря, че ми помогна. И аз на теб.
Добре дошъл в клуба на загубеняците. Спокойно, бил съм и на по-лоши места. Аз не съм като тях. Те знаят само да се забавляват. Паула. Типичното разглезено момиченце, което знае само как да харчи пари. Андрес. Самовлюбен нарцис, който обича само себе си. А Пако, на него са му в повече мускулите, но му липсва мозък. Соня е традиционната лигла, която иска да се омъжи за някой с пари. Нацели ги от първия път. Като извадени от книга са. Тук не се ли яде? Да вървим да ядем. Хайде. Елена, както разбираш, не мога да продължа с този случай. Как така не можеш, Кристина? Трябва да ни помогнеш, не можеш да ни оставиш. Елена, Хайме не иска помощта ми. Разбира се, че я иска. Елена, успокой се и седни. Много си напрегната. Трябва ти лекарска помощ. Какво намекваш, Кристина? Казвам, че си стресирана и това е нормално. Не е лесно мъжът ти да е в затвора. Мислиш, че съм луда, така ли? Не. Но в такива моменти не знам какво да правя. Отвратителна храна. Приятелко, днес е много важен ден. Голямата среща. Наравна ли си? Да, малко. Лусия, не се притеснявай. Пако е луд по теб. Наистина ли? Щом ти го казвам аз, кой го познава по-добре от мен? Мислила ли си как ще се облечеш? Не. Не съм. Нормално. Как така нормално? Трябва да си сложиш нещо с изрязано деколте. На Пако му харесват жените, не момиченцата. Така е. Освен това му харесват момичетата, които са по-отворени. Знаеш за какво говоря? Да, но не е в стила ми. Ти трябва да направиш първата крачка, Лусия. Това ще му хареса. Но аз не знам дали ще мога. Никога ли не си го правила? Не ми се говори за това. Не си го правила? Не. Ами и вие? Разбира се. Да. Ами... Не знам какво чакаш. Вече ти е време. Ако мислиш, че Пако е мъжът на живота ти, го направи. Не знам. Имате право. Работиш по цял ден. Почини си малко. Не мога. Не искаш. Заради Гонсало, Елена, а сега и това момче. Къде е? Кой? Едуардо? В колежа е. В колежа. На децата ли? Да, трябва да свиква. Дали ще се адаптира? Той не е глупав. Не е честно такова интелигентно момче с такива оценки да краде по улиците. Не мислиш ли? Не е имал късмет. Да, децата ни не си дават сметка какъв късмет имат. Приемат всичко наготово. Но аз вярвам в Едуардо. Мисля, че има потенциал. Трябва му само шанс. И ти ще му го дадеш? Да. Освен това, мисля, че е добре Паула да види какъв е истинският живот. Защо не ме вмъкнеш в графика си и не ми запишеш час в спалнята си за около... час? Добре. На всяко твое стъпало свалям подреха. Виж, новата двойка. Перкото и крадеца. Да, Господ ги събра. Не им обръщай внимание, такива са си. Защо позволяваш на тези глупаци да ти се подиграват? Защото съм свикнал. Свикнал си? Не ти стиска, нали? Време е да започнеш да се защитаваш. Слушайте, защо не ни оставите? Какво още искате? Виж го, крадеца. Няма да издържиш дълго тук. Предупреждавам. Коя част от оставете ни намира не разбрахте? Тук не си в изправителния дом, глупако.
Защо не си затвориш плювалника? Ще си направиш услуга. Какъв речник, нали? Прихванал го от затвора. Ако продължавате така, ще свършите зле. Какво, пак ли ще ни удариш? Така ли? Казах каквото исках. От дяволите! Този е полудял! Направо е изперкал! Господине, По дяволите, смаза ми лицето! добре ли си? Не, оставете ме! Какво има? Някакви проблеми? Мисля, че Гонсало се е забъркал в нещо. Какво? Още не съм сигурна. Но нещата не изглеждат добре. Не може да бъде. Сигурно има обяснение. Това е Гонсало, приятели сте от факултета. Да, за това съм объркана. Но от документите, които ми даде Елена... Елена? Вярваш повече на Елена? Не вярвам дори на себе си. Може би Елена преувеличава. Но като си има предвид двойното счетоводство, е странно, че само мъжът е в затвора. Би трябвало всички да са замесени. Не знам. Трябва да проуча нещата. Не е луд, просто е убиец. Не го понасям. На мен ми е все едно. Не ми харесва, че телефонът ми е в Холан. Трябва да си го взема на всяка цена. Трябва да поговорим с него и ще ни го върне. Ако не е с добро, ще стане с лошо. Не мисля, че е добра идея. По дяволите, бухалът! Омръзна ми. Какво говориш? Толкова е забавна. Забавна. Имам среща с бухала. Забавно ли ти се струва? Стига. Ще те запишем и после ще се смеем. Имам среща с Соня и Паула. Ще сложим камерата. Тази нощ ще гледаме домашно порно. Да видим какви ще ги свършиш. Бухала е като монахиня. Спри, започват да ме обливат студени вълни. Стига, Пако. Нали ще се забавляваме? Покажи най-доброто. Да, ще се забавляваме. Да? Ще се щупим от смях. Ще видиш. Лусия, почакай. Почакай. Исках да ти кажа, че наистина прекалих. Просто исках да ти помогна. Не го прави повече. Ако искаш, можем да отидем вкъщи и да... Хави, разбрахме се да не се виждаме. Дръж си на думата. Не е нужно да сме толкова крайни. За момента не можем да бъдем приятели. Бързам. Имам среща. Пиленцето ти се изплъзна. Напоследък не правя нищо както трябва. Откакто се помня, съм затрупан с проблеми. Малко съм притеснен. Директорът ще каже на Кристина за боя. Съжалявам, че те забърках в това. Не е това проблемът. Не мога да предам Кристина, защото нейният съдружник ми помага. Но ако ме върне в изправителния дом... Бъди спокоен, няма да го направи. Чуваш ли ме? Добре. Баща ми има връзка с Кристина. Искаш ли да отидем вкъщи и да послушаме музика? Да, но сега не мога, имам среща. До после. Чао. До после. Моля те, нека се махна от тук. Не искам да живея с него. Някой ден ще ме намериш с прерязано гърло. Всичко е заради солидарността ти към изоставените. Не драматизирай, Паула. Какво е станало? За малко да убия Андрес. Мамо, това момче е опасно. Започна да създава проблеми още от първия ден. Но защо? Какво му е направил Андрес? Да, сега Андрес е виновен. Не, но не разбирам нищо. Аз ще ти обясня. Той е престъпник и винаги ще си остане такъв. Каза го на приятелите си. Какво си направила? Паула, помолихте. Мамо, вмъкна престъпник в моята социална среда. Щом искаш, ти го адаптирай. Но не очаквай от мен да му помагам. Бяхте помолила да му дадеш един шанс. Не искам да живея с престъпник.
Мамо, още не ми се е обадил. Не ми е писал. Нищо. Мисля, че ме отбягва. Сигурно има много задължения в академията. Успокой се. Той те обича. Поиска ти ръката. Дали е размислил? Не, дъще. Просто има много задължения. Затова не ти пише. Нормално е. Не знам. А ако се е случило нещо? Какво може да се случи? Спри да мислиш за това, дъще. Не го притискай. На мъжете това не им харесва. Хайде, Пепе, ще закъснеем. Да, идвам. Трябва да съм направил нещо много хубаво, за да те заслужа. Лъскател. Харесва ли ти? Нова е. Харесва ми какво има под нея. Прекрасна си. Да вървим. Ще се приберем късно. Прожекцията е 3 часа. Послушай ме, не мисли за него. Да, мамо, права си. Обади ми се, спешно е. Хуан! Хуан! Къде си? Излез! Хуан! Хуан! Какво искате? Дай ни телефона или ще ти съсипем бара. Разбра ли? Говорим сериозно, започвам да чупя бутилки. Добре. Вземи. Щях да ви го дам, но нали директорът ви се появи. Нямате капка мозък. Гледате видеото, където си искате. Трябва да сте по-внимателни. Да. Приличам на някоя майка. Хайде да изпием по една бира. Вземете. Имам едно малко подаръче за вас. Супер! Тази вечер ще е страхотна. Пако и Бухала. Домашно порно по интернет. Сбухала? Вие сте се побъркали. Да. Ще се забавляваме, нали, Пако? Да, но все аз върша мръсната работа. Дано мине добре. Забухала. За Бухала. И за Пако. Не знам дали ще мога да го направя. Постарай се. Какво? Гонсало, отивам да... Здравей, Едо. Влизай, Кристина, и ти, Паула. Казах на Едо да мине от тук, за да го видя. Ще направя всичко възможно, за да измъкна баща му от затвора. Ситуацията е много сложна. Да, А то тогава ние ще го търпим. Бедното момче е решило да раздава правосъдие. Нали, Едо? Паула ми каза, че си се сбил с Андрес. точно за това говорихме. Искал е да защити Хави, сина на Давид. Изглежда, че онези момчета използват чувствителността му. Чувствителността му. Паула, Мамо, той не е чувствителен. Хави е странен, това е. Стига. Проблемът е, че тормозят момчето. Затова Едо се е намесил. Това е всичко. вярно ли е? Съжалявам, Едо. Прибирайте се, ще говорим после. Аз оставам с Гонсало, за да ми разкаже всичко. Паула, помни, че си наказана. Знам. Сега излезе герой. Колко си жалък. Защитникът на парковците. Опита се да ме накиснеш, но не успя. Не се тревожи. Ще те поставя на мястото ти. Ще те върна при бедняците. За сега ще живея при теб, кукло. Няма да е задълго. Глупако. Ще си прекараме чудесно. Трябва да изпия поне още 5. Сбухала, братле. На здраве, братле, на здраве. За теб. Там е. Отивам да я доведа. Лусия, как си? Чакахме те с нетърпение. Здравей. Много си хубава. Седни. Добре, гълъбчета, оставям ви. До после. Късмет. Най-после сме сами. Радвам се, че дойде. Аз също. Много си красива. Наистина.
Винаги трябва да се обличаш така. Ще пиеш ли нещо? Да, сок от ананас. Сок от ананас? Щом така си решила? Добре. Така. Боже, това място е страхотно. Само ти мислиш така. Почакай, ще ти покажа. Чуй това. Звучи добре. От кога се занимаваш с музика? От малък. Баща ми е вокалът на Парализа. Супер, сигурно е яко да имаш баща музикант. Да, уреди ми среща с един много важен продуцент. Преди свирах на барабани, но мога и да пея. Наистина ли? Да. Тогава можем да свирим заедно, нали? Преди свирех с Лусия, но Защо не свирите вече? не знам, напоследък нещата не вървят. Харесва ти, нали? Да. А тя е луда по глупак, Пако. Не мога да ги понасям. Нито пък аз. Ами ти разбираш ли се с Паула? Ще паднеш? За малко. Горе-долу. Тя е прекалено разглезена и опърничева. Да, но е много готина. Супер е. Да, но наистина е непоносима. Може да е готин, но не го понасям. С такъв бедняк не можеш да отидеш никъде. Така е. Гълъбчетата вече са в Блу. Да бяхте видели как се е облякал Бухала. Доста ще се позабавляваме с тях, ще видите. Със сигурност. Андрей, села за малко. Да. Така е, добре. Гъркият Пако. Падна му се мръсната работа. След толкова алкохол, нищо чудно да му хареса. С Бухала? Не. Не знам дали искам да го видя. Наистина, не знам. Наистина. Ще ги повикаме ли? Разбира се. Ананас за дамата. До после. Добре. Да вдигнем тост. За нас. За началото на едно хубаво приятелство. Надявам се да не е само приятелство. Аз също. Не искам да стават повече недоразумения. Добре ли си? Съжалявам за онзи ден. Спокойно, вече се извини. Можем да отидем вкъщи. Ще сме сами. Не. Не. Но там ще сме сами. Тук има прекалено много хора. Добре тогава. Наистина. Красавица. Гълъбчетата току-що отлетяха. Идват насам. Хуан каза, че можем да го гледаме там. Като мачовете. На голям екран. Добре, ще се видим след малко, чао. Почакайте, снимка за спомен. Добре. Усмихнете се. Хайде. Дай да видя. Без карта. Нямаш памет. Жалко. Какво има? Хуан ми е върнал телефона без картата. Защо? Винаги прави каквото си иска. Хайде, да вървим. Благодаря ти. 1, 2, 3. Не звучи никак зле. Ти ли си Едо? Да. Ти си от Парализа, нали? Хави ми каза. Да, но с по-малко коса. Приятно ми е. И ти ли обичаш музиката? Може да свири на барабани още един член от групата.
Слушай, да не забравиш за интервюто. Няма да забравя, татко. Такава възможност се дава веднъж в живота. Оскар е много известен продуцент и ми прави лична услуга. Ако трябва, си го татуирай на ръката. В 8. В Блу, да, знам, татко, каза ми го. Какъв късмет, да имах и аз този шанс. Виждаш ли? Важно е да оценяваш това, което се прави за теб. Учи се. Добре, трябва да тръгвам. Имам среща. Ще се видим. Беше ми приятно. До скоро. Чао. Няма да правим нищо, освен ако не искаш. Истина е, прилича на грозната Бети. Това момче няма никакъв опит с жените. Ти си глупак, Хуан. Върни ми картата. Спокойно, на сигурно място е. Върни ми я. Няма. Казах ти, че ще остане при мен. Паула? Ти ли си? Здравей. Не те чух да влизаш. Какъв е този безпорядък? А Паула? Няма е. Сам ли си? Не си пипал документите ми, нали? Не. Защо да го правя? Не, нищо, извинявай. Пусни го или се връщаш в изправителния дом. По дяволите, този е полудял. Полудял е. Господине, Андре, села за малко. Да. Горкият Пако. Падна му се мръсната работа. С толкова алкохол, нищо чудно да му хареса. Сбухала? Не. не се притеснявай. Няма да правим нищо, освен ако не искаш. Истина е, прилича на грозната Бети. Това момче няма никакъв опит с жените. Ти си глупак, Хуан. Върни ми картата. Спокойно, на сигурно място е. Върни ми я. Няма. Казах ти, че ще остане при мен.